Свежо, приятно. Колко градуса? 12 градуса. Аз се чуех, що ми е жега. Печката работеше при 22, някъде 23 работеше. Чуех се, що ми е жега. Ще видя колко дълго ще се получи това видео в момента. Искам да го кача ей сега веднага, след като приключа с него. А не като се прибера чак в събота вкъщи. И както сте забелязали напоследък, почти никакво време не ми остава. Не отговарям на коментари, както обикновено го правих. Има изостанали видеа, има едно, което правя от преди нова година. Но сега искам да обърна внимание на нещо съвсем различно, на нещо друго. От известно време се върти нещо интересно в нета. И то става все по-голямо и все по-голямо и все по-голямо. И аз, утре, други ден, и в крайна сметка, деца вика, мислех да не го правя, мислех да не се набутвам и аз между шамарите, ама да я разнам, то философия ли е, глупост ли е? Аз като повечето философи съм с, така да се каже, с най-малко потребители, ама след малко ще ви кажа защо споменавам броя на потребителите в канала. Не, че това за мен е много важно, нали? Да се върна от там, де тръгнах, нали? Да не философствам много, да не си загуба главната мисъл, защото не си пия гинко билолата напоследък. От известно време се върти нещо в нета, което става все по-голямо, все по-голямо, все по-голямо. Става просто за филма за Ботев. Аз от време на време огледам видеята на Байкиро. За мен е Байкиро, защото е малко по-възрастен от мене. Малко, не е много, ама малко. Деца вика, аз съм закачил от това време, за което той говори, пък и аз не веднъж съм го споменавал. Общо взето, според мен, начина ми на мислене е ачик-ачик близък с неговия начин на мислене. Цялата работа е затова дед го споменавам него. Тоест, всичко тръгна на практика от това, че калоферци показаха един среден пръст, голям, мъжки, на всичкото щаб, мап, вап, пап, пичка и млелина на абсолютно всички олигофрени там. Влязоха си в тунджа, направиха си мъжкото хоро, предполагам, че междувременно са ги убили, нали? Ако ми следите така мисълта, ще разберете, че с глобата, като са ги глобили от щаплия, от маплия, от ваплия, от баплия, повтарям се, пичка и млелина, с глобата са спрели разпространението на този толкова много опасен вирус. Какъвит. Ай, ще го кажа, COVID, нека да реже който иска, каквото иска да прави. Бал съм ги в газа. Да, като ги глобиха, най-вероятно са ги глобили, казвам, нали, не съм сигурен дали са ги глобили, предполагам, че са ги глобили. Тук някой от тях, ако от калофер, може да каже, да бе, пич, глобиха ни или не говориш глупости. Имаш едни такива закани, за глоби, за... страшна работа. Та в цялата работа се завъртя това, че Киро искаше да плати глобата на кмета, заради мъжката постъпка на кмета. Аз изразявам абсолютно същото мнение, не го познавам кмета на калофер, не го знам що за човек е. Знаете, че много често псувам, казвам, че за нищо не стават управленците, обаче този човек показа най-малкото, че има топки. Не знам, наистина не знам, ако беше играл по свирката на щаба и не беше позволил да се случи да направят мъжкото хоро, не знам после с какви очи той човек щеше да погледне съгражданите си. Обаче той стана като мъж и каза, хоро ще има. Точка. За мен това е абсолютно мъжка постъпка. Носиш си всички негативи на решението. Защото е ясно кои са срещу него. Надявам се тука, наистина се надявам, че калоферци ще го подкрепят този човек и няма да допуснат да се гаврат с него там всичките педерунгели и разни там лизачи, духачи, щабове, малове,
дето се въртат като фурнаджи с колпата. Преди да влезе там, говори едно, после като влезе, леле, мале, страшно и опасно. То си видя колко е страшно. Цялата дивотия, която е създадоха, казвам създадоха, след тия дето ги гледате, всичките там в управлението. И не само на нашата държава, Цугова. И там, дето аз пребивавам, оная Меркелицата, и той е тука французина смотания, и той, и испанецът там, моя кравлия, мравлия, какъв ли е там, не знам го. Още в Русия също път не направи голяма глупост, нищо сега го базикат с Навални. Още целият свят, няколко човека му разказаха играта. Но няма да навлизам в тая подробност, ще се върна в тая подробност, в тая тема. Ще се върна на това, което искам да кажа. Киро искаше да плати глобата на кмета. Обаче кмета му отказа. И каза, тия пари вече са за глобата, да се дадат за филма за Ботев. И тук няма никаква позорщина за мен, напротив, има много мъжка постъпка от страна на Киро също. Каза, отиде, направи го. Даде личен пример на място, Евова на Адашо за нещата, които прави, дед го снима, Евова за това, че го снима там, дето даде парите на кмета, Евова за всичко тук, хвърляме една ръкавица на Адаша. Това е съвсем така положително, искам да кажа, че ако имам и аз дронче, вероятно ще правя нещата като него, може би и по-добре, не знам. Може някой ден да се видим, да се срещнем, да обменим опит. И аз разполагам с една програмка, която не е никак лош, нали, абсолютно професионална е. Така че не ми остава време и аз да се занимавам наистина да ги пипна нещата като него. Да сложа ни хубави надписи, да са релефни, да са цветни, да са изпъкнали. Аз общо взето, като снимам нещо резна-резна и хвърля или директно го пускам в тубата. Да. Киро даде личен пример с това, че отиде и даде парите на ръка на кмета. И тогава, нямам си на идея, ама 10 или 20 хиляди лева ли имаше тогава събрани, може би и по-малко. Да, май Киро след това направи видеото и каза, че много съжалява, като че до тогава са събрали само 20 и няколко, после станаха 40 и няколко, от сутринта или от нощеска, едно от видеята, които гледах май там, дето коментира Сашо Диков, дет носи разни папки, разни там документчета на разни футболни отборчета. Не че лоши неща говори Сашо Диков. Някои от нещата, които ги казва в предаването си, ево, имам. Има дет се вика хляб в него. Обаче, дет се казва Сашко си, Сашко. Да говореше за гостуването на Сашо Диков при Слави. И там спомена всъщност, че вече са събрани малко по 60 000 лева. Ще се върна на това, което казах за 5 хиляди и малко отгоре потребители в моя канал. Знам, че за някои 5-10 лева са много. Знам, че за някои 5-10 хиляди лева са нищо. Иначе там Киро беше снимал. Една баба, дето е изпратила 5 лева и е написала, че на другата пенсия ще изпрати още 5 лева. Не знам някой дали си дава сметка за какво става въпрос. Та, имайки 5000 души в 5000 потребители, 5000 човека в канала, ако 5000 малко де, ако всеки извади по 20 лева и ги прати, парите за филма са събрани. Знам, че повечето потребители са деца, знам, че вероятно родителите им не са в някакво цветущо финансово състояние, ама също така знам, че пък някои примерно знаят как изглежда ключа на S-класата, знаят примерно кои ксенони къде се слагат, знаят кои гуми са нископрофилни, ширината, стойността, знаят още други достатъчно неща, с които ми подсказват, че за тях 2 бона са нищо пара. Или 5 бона. И за какво апелирам в случая? Апелирам тези от вас, които могат, аз съм сигурен, че много хора могат, да станат част от идеята на калоферци. Може и да не е на калоферци идеята, поправете ме ако греша, но да станат част от идеята и реализацията на филма за Ботев. Повтарям чужди думи, няма значение как ще бъде направен филма, с какво качество, важното е, че ще го има. Тук не коментирам нито актьорски състав,
А нито сценаристи, нито режисьори, нито оператори, нито осветлители, нито костюми, нито музика, нито нищо. Важното е, че този филм за Ботев ще го има. И този филм за Ботев, т.е. този филм за Ботев ще е създаден благодарение на българите, а не благодарение на Българското министерство на културата. Нали си спомняте за ония там пич? Ало Бано съм с намокрените кадрици. Дед подскачаше като пружинка и разправяше, бе, то така не е, бе, то криво са разбрали, бе, то ни е онака, бе, то ни е така. Та, това министерство явно въобще изобщо не го интересува. Та, доколко четох, са пуснали там някакви пари, отпуснали сега, дали Бойче ги отпуснал или кой ги отпуснал, дали според мен не е Министерство на културата, защото ставаше въпрос за нещо за развитие на паркове, на туризъм. Поправете ме, тук не съм сигурен, да си спомням много добре, защото много неща минаха през главата ми. Нея четох статията, погледнах и мимолетно, ли, там нещо благоустройството и развитието, ли, не знам, да не кажа пак някоя глупост. Дали са там на кмета някакви пари? Тук говорим за филма за Ботев, който се прави. Да, 5000 души по 20 лева, 100 000 лева. При положение, че вече са събрани над половината, почти 60 000 лева, и да съберат повече, аз съм сигурен, че той човек, кмета на Калофер, няма да ги използва тия неща за глупости. А парите имам предвид, не тия неща. Няма да ги използва за глупости. Ще ги използва за нещо смислено. Така че апелирам към всички вас. Ако искате да бъдете част от това нещо, ако искате да покажете, че сте българи, без значение къде сте по света, знам, че има хора, които пишат от щатите, които гледат видеята. Знам, че има хора от Англия, които пишат, които гледат видеята. Има някои от Русия пишат, които гледат от видеята. Така че може и да има и от другаде. Нали? Нямам се на представа. Не е важно за мен колко души са в канала. Важно е колко са истинските. Това е важното. Предполагам и се надявам, че всички, които са в канала, са истински. Много ми се иска да е така. Да, затова апелирам. Да даде всеки от вас колкото може, за да се случи филма. Идеята е на Калоферци или на самия режисьор, не знам. Инициативата е на Киро Брейка за събирането на парите по този начин. А пък всичкото това нещо тръгна от Калоферци. Така че аз не съм фактор. Аз се присъединявам към тая кауза. И аз ще дам пари. Не обичам да коментирам къде съм дал, къде съм помагал. Аз това нещо не обичам да го излагам на показ. Това е нещо съвсем отделно. Така че апелирам към всички вас. Кой колкото може да даде. Да се почувства част от това да бъде истински българин. Знае, че участва в една благородна кауза. Смятам тук да приключа с видеото, за да не се получи прекалено голямо, за да мога да го кача сега. Защото, както знаете, интернета, пък особено и движение, не е изключително качествен. А сметката, банковата сметка за превода на парите, ще я сложа в описанието. Така че, мили, драги последователи, кой колкото може от вас, направете така, че този филм да се осъществи. Благодаря ви!